Всички бяха чужди. От германското гестапо или други не разбрах. Неоснователно започнаха да ме бият. Човек съм. Колкото можех издържах. Рубен Димитров е роден в град Русе, но от малък живее с баба си в София, която притежава фурна за хляб в Юж Бунар, който е еврейския квартал в София тогава. И от ранна детска възраст повечето от неговите приятелства, ако не и всички, са с еврейски деца. Самия факт, че евреите му оказва щедра помощ, показва, че той е много добре приет в еврейската общност. Построява складове и става много заможен човек в София. Важното събитие, за което говорим, става на 24 май 1943 година. Много евреи се вдигат на демонстрация пред Царския дворец, защото тези слухове за предстоящо депортиране са стигнали до тях и около 400 души, участници в демонстрацията, са арестувани. Двадесет души от бягащите евреи минават покрай къщата на Рубен Димитров, покрай фурната, и той се обръща към тях, като им предлага да се скрият в фурната на баба му. Каква беше вината на тези хора? Само това, че бяха евреи. Нищо друго не бяха направили хората. Как да гледам как качват комшиите ми на камионите и ги откарват на някъде? Човек не може да стои с кръстени ръце. Благородство е да помогнеш. В този момент той това нещо го възприема като лична кауза, тъй като той симпатизира много на евреите и изпитва голямо състрадание към тяхната съдба. Един ден научава, че неговия приятел, евреин, разбира се, е арестуван и закаран в първи полицейски участък. Някои от арестуваните в полицейския участък са били освободени от ареста и един от тях се оказва неговия приятел от детството Пето Бен Басат. Рубен? Пето! Сам, какво е положението ти? Здравей ти, брат. Всичко е наред. Някакъв проблем ли има? Закарва го в полицейския участък, там започват да го бият, да го изтезават. Българин съм! В резултат на което се уврежда зрението му и най-вероятно се получават някои нарушения на паметта. Нито пия, нито пуша. Бях много здрав и това ми помогна да издържа солидния бой. Извиниха се, но казаха, че се съмняват в мен, защото съм дал колец медикаменти против болки. В 1963 на 16 юли той получава званието праведник на света.